Представете си място, където историята и културата оживяват пред очите ви. Място, където можете да се разходите по стъпките на Александър Велики, да откриете наследството на древните траки, да почувствате величието на Римската и Византийската империи. Елате тук, където историята и културата се преплитат, където всяка каменна улица нашепва истории за миналото и всеки древен паметник стои като свидетелство за отминалите славни векове. Добре дошли в трансграничния регион Гърция-България. Убежище за изследователи, съкровищница на наследство. Тук ще намерите красива природа, силна вяра, вдъхновяваща култура, велика история, изящна архитектура и топло гостоприемство. Открийте сърцето на Тесалоники или Солун. Градът, наречен на дъщерята на Филип II и сестра на Александър Македонски, и неговият символ – бялата кула. Изправяйки се пред византийските стени, които някога са обгръщали целия град, се потапяме в съкровищата на археологическия музей и музея на византийското изкуство. Разгледайте наследството от миналото във всеки ъгъл на Александрополис, от църквата Свети Никола и католическия храм Свети Йосиф до величието на Белия фар, и се потопете в богатите експозиции на етнографския и историческия музей. Усетете чистия въздух на Родопите и опитайте от местното вино, дар от древните тракийски богове. В Благоевград миналото живее в хармония с настоящето. Разкрийте съкровищата на регионалния исторически музей или се разходете из етнографския комплекс Вароша, където времето сякаш е спряло. Полюбувайте се на епископската базилика в Сандански и позволете на уникалния със своята история град Мелник да ви пренесе в друг свят. Разходете се по пътя на историята и величието през тракийската куполна гробница в село Мезек и Александровската гробница в Хасково. Разгледайте завладяващия етнографски музей на Златоград. Разкрийте тайните на дяволския мост в Артино. Посетете мистичния археологически комплекс Перперикон в Кърджали. Трансграничният район между България и Гърция е мястото, което пленява, остава в сърцето и изпълва душата с топлината на вековете. Впуснете се в пътуване, което надхвърля границите и времето. Приключението ви очаква тук.